Здравейте, мили хора, братя, сестри, тези, които имате домашни любимци. Правя този клип. Също така се застъпвам с тази кампания, където даже те самите хора имат сайт 4 лапи. Нали, знаете го, чували сте го този сайт и се стремя колкото се може по-малко пиротехника да има за едната нова година, която е след няколко дни. Нали, пожелавам ви живи и здрави, нали, всички благословени бъдете. От сърце го пожелавам, но казвам но, защото тези хора, които имат домашни любимци, могат наистина и най-искрено се надявам да се застъпят за тях, защото те са най-уязвимите същества, които те не могат да понесат тези високочастотни, нали, вълни от гърмежите. Разбирате, като всяка година, нали, има веселие, има гърмежи и дари, ама защо не направите така, примерно, и тези, които нямат? Примерно, купете нещо съвсем различно, нещо по-полезно. Какво е удоволствието да си давате парите за пиратки, за фойерверки, за какво ли не? Стига ви е там във Варна, примерно, или къде ли не е зарята, нали? Тя е достатъчна. Тя е 1 минута, ама не да продължава примерно половин, 1 час да гърми ужасно навсякъде и всяка една жълтинка да се чури къде да се скрие от този гръмогласен шум. Значи, застъпвам се, защото аз самия имам куче и то голямо, нали, каракачанка, но тези същества, те също се страхуват. Няма значение дали е малко или голямо. Поставете се на тяхно място. Поставете се и колко вреди могат да навредят. Един миг невнимание и цял живот страдание. Просто искам всеки един човек в българската аудитория го казвам, защото аз го казвам на български език, не го казвам на чужд език. Просто искам да ме разберат правилно, съвсем наистина, защото тези животинки